И така, мащабен протест в Германия, в германския град Кьолн, заради смъртта на 4-годишно дете от България. Около 800 души и множество от тях български граждани излязоха на протест в германския град Кьолн заради смъртта на 4-годишната Савина. Те протестираха пред клиниката в града, а причината е, че семейството от Добрич, чиято дъщеричка Селин, извинете, е починала във въпросното лечебно заведение, обвиняват лекарите за нейната смърт. Драмата започнала точно на бъдни вечер. Родителите на Селин я закарали в спешното на въпросната клиника с висока температура. Сега на пряката ни телефонна линия е майката на момиченцето. Здравейте и още веднъж съболезнования. Здравейте. Благодаря. Какво се случи и кога се случи? Значи, случи се на 22 декември. Селин вдигна висока температура от 39 градуса и половина. С затруднено дишане, с много силна кашлица. Аз имам видеоклип и снимки, които съм снимала, защото знам какво представляват лекарите, защото не ми се случва за първи път да са зле децата и да ми казват, че всичко е наред. Отидохме в бърза помощ в 1 часа през нощта и имаше една сестра, която може би покрай празниците вече не и се работеше, не знам. Тя не беше от немски происход. Фамилията й беше, може ли да я кажа? Или може би делата му. Ние вече я съдиме. Алиев, фамилия Алиев, но е жена. Тя ми каза, че детето е наред. Няма нужда защо да се притеснявате. Това е лек вирус, който в момента всички деца са болни от него. Аз настоявах за изследвания и казах, че това не е лек вирус. Детето ми е много зле, боледуващ и други пъти, но с затруднено дишане и висока температура, която не спада от Нурофен. Тя ми се присмя в лицето и каза, невъзможно да не я свали от Нурофен. И ни отпрати вкъщи и каза, продължавайте да й давате Нурофен и с вещички. Това е грип, ще й мине, няма нужда защо да се притеснявате. Аз бях спокойна, защото бях на лекар. Нали са лекари? Нали се заклеват да помагат на хората? Прибрах се вкъщи и продължавах да дам на детето. Температурата спадаше от време на време, но положението на детето не се оправи. Влуши се повече и на 25 декември, когато трябваше да им дадем коледните подаръци, да си седнем на трапезата, детето ми виждам как не може да стане от дивана, лежи и казвам, Селин, къде те боли? Тя ми показва дясната си страна и повърна кръв детето. И аз по най-бързия начин я взехме и пак в същата болница отидохме. И там ми казаха вече, че детето е много зле, трябва да й се направи пункция на белия дроб, да махна тази течност от белите и дробове, защото затруднява дишането и беше нещо чмарно. След това ни казаха, че те бяха до тук, не могат повече да продължават напред. Ще ни изправят в по-голяма болница, Амстердам Штрасе клиник. И там направиха нещо като дренаж. Ми обясниха, че трябва да продължава да се махне тази течност. Което детето трябваше да лежи от 5 до 10 дни в нещо като изкуствена кома, ли да го кажа, или някаква упойка, която 10 дни няма да се събуди. И след това ни казаха, може да изчакате отвън, за сега ситуацията е стабилна. И след 2 часа ни звънят и казват, детето ви се е влошило, моля ви, бързо елате. Ние изтихме до там и виждам детето ми полумъртво. Те казват, въртят с глава и казват, тут ми лайн, сърцето изпря. Аз казах, това е невъзможно. Невъзможно, паднах на колене, не просто изпаднах в депресия. Това е голяма болка за една майка. Със сигурност. Просто не знам. Не мога да искам всеки да си получи заслуженото. Първо обвинявам личната ми лекарка. Защо през всичките тези години, 4 години, тя не е взела мерки? Защото сега от разследването искаха една епикриза
и в една епикриза пише, че детето страда от белодробна инфекция от едната страна. Защо аз това не го знам и защо не е взела мерки? Ще си търси правата до последно. Аз изгубих смисъла на живота ми, радостта на дома ми и просто няма да ги оставя, докато не си получа заслуженото. Разбирам ви и наистина така трябва да направите. А докъде стигна разследването? Еми, разследването в момента чакаме резултатите от аутопсията да излезнат. До сега не знам, не съм много в час докъде стигнаха нещата, но за сега всичко върви добре. Дано да има справедливост, наистина ви го пожелавам. Стотици хора ви подкрепиха на протест пред клиниката. Ще продължат ли протестите? Имате ли информация? Еми, за сега за този етап няма да има протест, но ще изчакам от резултатите от аутопсията и може би ще има още един протест, но този път ще бъде наистина по-голям и по-мащабен, защото бяха работни дни и не сме очаквали чак толкова много хора. Също си взеха почивно време от работното си място, за да дойдат и да ни подкрепят от всички страни. Дори от Англия дойдоха хора. Разбирам, наистина, ние видяхме кадри, тъй в момента течат кадри от социалната мрежа. Видяхме, че наистина са доста хора и така трябва да се случват нещата, да има единство. Наистина, благодаря ви за това, че се включите в предаването и че въпреки всичко се държите и наистина, ако имате нужда от някаква медийна подкрепа, сме на ваше разположение. И така, чухте майката на починалата Севин. Ние се връщаме обратно след рекламите.